Здравейте! Нека видим новите органити. Част от тях са по поръчка. Скоро няма да приемам поръчки. За мен е малко стресиращо, да си призная. Не знам как ще се получи тази комбинация, която искате. И самата мисля, че имам конкретна задача, срок за изпълнение. Макар че повечето от вас, честно казвам, не дават кратки срокове, а много дълги дори. Месец примерно, предварително. Нека видим тук какво се е получило. Мисля, че е доста красиво. Има голямо парче чист кварцов кристал. Обикновено слагам множество малки, за да може да се съберат. Тук е голямо парчето. Мисля, че има успешни комбинации. Ще ги видим като ги завърша, как изглеждат в крайния вариант. Доста обичам тези шарените. Комбинирам доста камъни и се получава уникално. Ако искате да се свържете с мен, пишете ми на месенджер в профила ми във Facebook Галка Арт. Ако не можете да се свържете по месенджер, пишете ми на Viber, но само в крайен случай. Публикувала съм си телефона на страницата. И този е доста красив. Има много работа по тях. Само исках да покажа, тези двата са почти еднакви, но този ще бъде с различен държач, защото стружките им са различни. Исках да имам в двата варианта. Аз повече харесвам как се получава с златисто вътре, но част от вас не могат да носят нищо златисто и правя от време на време нещо, което ще бъде с сребърен държач. Като цвят, не с истинско сребро. Това са всички органити от мен. Благодаря ви за вниманието. Чао от мен!